Стоп! Искаш ли кожа като кадифе и устни като от мечта, само с 2-3 съставки от кухнята? Да, сериозно, няма да повярваш колко е лесно. Здравейте, красоти! Аз съм Биби и днес ще правим супер лесни домашни скрабове за лице и устни. Всичко е от кухнята ти супер бързо и 100% натурално. И да, ще има хумор, ще има реакции, ще има кожа, която крещи вау! За скраба за лице ни трябва една супена лъжица кафе, една супена лъжица мед и една супена лъжица кисело мляко. Слагаме ги в подходящо бурканче или кутийка, разбъркваме и имате тази уникална магия. Кафето ексфолира като истински професионалист, медът хидратира и гали кожата като мини спа, а киселото мляко успокоява, изравнява тена и добавя леко сияние. А сега за устните. Смесваме една чайна лъжичка кафе, което леко ексфолира, една чайна лъжица мед, който хидратира и омекотява, и няколко капки или една чайна лъжичка зехтин, който подхранва и прави устните кадифени. Масажираш леко и бам! Готови устни за селфи и целувка. Когато сме смесили и направили магията, е време да подготвим нашата кожа. За целта аз използвам измивен гел с роза, измивам си лицето, след което нанасяме с кръгови движения и усещаме магията. Остава да ексфолираме и устните и знаеш ли кое е най-якото? Всичко е натурално, супер бързо и бюджетно. Кафето събужда кожата, медът хидратира, а киселото мляко и зехтинът подхранват. Всичко в една купичка. Просто магия. А сега ти, кой скраб ще пробваш първо, за лице или за устни? Или двата заедно? Пиши ми в коментари и сподели този трик с приятелка. Ако искаш още лесни и забавни бюти трикове от кухнята, следвай ме. До следващия път. Бъдете красиви, усмихнати и много магични!